съвети хора, не са, това не е пратилте му за 159 лева. Първия пик, точно му показвам сега. Фигурка на Каскаш, това е за пакето издава като прът. Вау, много яко. Една кола. Танк. Не, танк. Monster танк. Hot Wheels. Ето не ви лъжа. Тук си личи Hot Wheels. Жълтото. И една малка кола. Ето ги. Ама и това е модел поне 9 от 10. Грел е модел 8. Тук камионът Макуин. Камион, само така съм получи без нищо. Пак на Макуин. На формулата на ама е джип, полицейски. Супергерой, Хълк. Кола на некой. Камионче. С раздавна железа кола. Пак харесва колички. И да видим какво бъде. Хо! Така и две коли. И чао!